Отново сме в лигата, играем Miss Fortune на ботлейн. Мой гост днеска е Стефчо, който играе Nasus топ. И мислим да ги скъртим. Яма погледни малко. Той тропал по земята. Поздрав за хората. Пляскал там. Виж какъв е конфидент, брат. Дига те рамене. Волибер тук се чеше today. Не знае какво става. Сърби го, брат, бълхи ми хвана. Толкова? Чо гаден ти разправям. Виж какъв е малък. Виж какъв малък скорпион, какъв става. Колкото барона става. Бах ти идиот. Давай колкото барона става. Айде, чай, че почвам, брат. Както искаш го разбере, брат. Давай да ги почвам. Чогат става колкото барона. Айде. Кому ме намериш друго обяснение? Ако ми кажеш това Волибер, кога взе тая боболечка, брат. Свизвай чогат, защото... Това хапи ли ги виднаш, са до там. Ботлейна не мога да мръдна да чуя, както искаш го разбере. Пляс. Аз на атаки тази ще убия. Мале. Това телепорт. Имам 18 стака, брат, той изобщо не ми дава да фарма. Просто той подкува, брат, си ги ластики твои. Тия хилнах. Че не трябва да я напиша. Ама бяга от като чагато е. Мале, добре, че се спадна в нашия отбор. Ако този пич беше в техния нашия физ. Те тия бият по спорта. Фри стакчето. Отивай на боболечката, виж Волиберта вика. Нищо, аз искам да стъпвам. Волибер, този път къде се измъкна? Хора, това ма припадка. Припадка, той ладе. Тук е вълк. Вълчито. Няма стани тая. Айде. Имам 100 стака вече, бе. Чакай, че чогат вече е 8-0, брат. 6-0. Аз какво ти казах, брат, че това наедели се. What? Той има 6 кила, брат, отбора ни има 7. Вземи си. Давай как. Ще да са това лайф милиони вече им за бъв сворд и малко критика. Ела ми умършо. Виж какво го правя. Няма ли реколвър за айтеми, бе? Ще реколна, чакай. Няма майна, не го пизвай си това, брат. Ето, бе, видите какво става. Ми дабъл кил, опитаха се да му дайвнат. Но... явно няма да им се получи. Мале. Аре, бе. Кармо. Значи аз налием, аз всичко правя, тя само чака. Аз съм до тук. Как ти се прецениш, брат? Не мога, брат. Остана, брат, 7-0-10. Майка. Това са ояди. А? Ояди са. Какъв флашнак, брат, без диска. Карма, един път ми трябва само да ги хитни тия двамата и са до там. Така, удари си така ръцата. Абе, стаквай, брат, не се занимай с някакъв кил. Гледай да стакнеш кулата, че тя ти даде там някакви работи.
Дойдете. А ти искам да хилнам, брат, толкова ли е трудно? Аз не мога ли да отна да ги отрепа? Не. Аз не съм се усетил. Айде, брат. аз вече стаквам с 2 кюта жабата. Толкова. 321 стаквам. Лошо. Абе, тая Алена, каква е, бе, брат? Бягай от тука, бе, брат! 5000 стъна, бе! Дефкайче, брат. Дефкайче, че си. Айде! го Айде! изядаха, брат. Айде! По-добре си спри телепорта. Не трябваше там да отивам, брат, ама... Трябваше да си спреш телепорта, брат. Трябва ми тормел, брат, нещо армор чао, ба. Sunfire, бе. Заради тази тъпа Тристана, виша, брат. Вземи Sunfire. Или ония айтем, дето ставаш голям като... Айде, пак ма на барата офис. Еми, брат, аз почвам да се движа с отбора, човек. С харабия, брат. Такива са лоута, молота, да си ги нямаме. Го е Warwick. Ти всички ма търсят, брат. Издирват ма. Няма Не, на не, къде да не, бягат, не, ма. не се би. Кой да ни събие и ние ги пляскаме, човек? Аз ще бутам турите, чуле? Бутай, да, пушвай. Ако нещо се обърка, вардваме, идваш. Имам след Аз 59 с какво ще секунди. дойдеш? 59 Не ми е секунди. много ясно, обаче. Той чогът ни го бърка нищо, брат. Четиристотин стака вече. Успях да наточа Трандамер с улта, за да може чогът да го вземе. Виждате, че той го беше игнатнал. Сега тук малко тъп файт ще направим, може би ще дайвнем. Аз пушкам, брат. Бутай, бе, аз ти казвам бутай колкото можеш. Така, кога падне ще е много добре. Браво. Ама ай сега бахните защото гледай какво става. Това сега в момента са фри килове, брат. Брат, Не те тия знам. са юзлес, бе. Ние един тимфайт да направим, те са юзлес. А, бу! Внимай, защото Warwick идва. Warwick и компанията гонат. Виж го къде е Ларвей, брат. Че аз да изчиста големите, че ми трябва голата още малко. Ти ги отракай тия миньонки пък. Да, идва към Борон, тук е файт. Те ги оправят. Ай, хаве. Идва към дракон. Или пушвай, не ни трябваш, брат. Стакни се после, като е важно. Кристаната, брат. Умира да е. Флашнах, за да хилна карма. Та, ние ли помниш, брат? Браво. Ай, сега пушвай. Идем да ти помагам. Ще оставя големия мион, ако може да го стакнеш. Остай! Бутай, бе, 500 стака. Давай, бе. Айде, какво давай? Това му напър. Гледай, какъв демидж му налях на това. Не, ти още едно такова нещо и умира, брат. Плясни кю на колата, какво се занимаваш с миньоните да бутнем, брат? Абе, чакай малко. Тук е малко опасно, брат. Я, идвай. Да, те са такова разпалнаха се. Мисля, че има. А, не, няма май. Мисля, че ма утна, брат, не помня. Давай. Бах ти ето. Пусти. Ботлейна, и да видиш.
Аз имам телепорт, чай да пробвам да спаса мида. Бурнат. Кой си ти, бе, Фис? То го изяде, аз мислех, че... то чогът не е Фред, брат. Изяди го ви. Ела ми, бе! Тристана ми е на един хит, ама не мога да удара. А, не. Моле. Аре, ела ми. Не мога. Няма кой да нас пребра. Божичко! Такова комбо, човек. Бах ти комбо. Две кофа. Кю! Кю! Аз то ще го държа на страна да не го закача. Бий го ли не ме Миян? Виж има голям Миян. Аз те карам да го стакваш, той го взима. Май брат. Кю! Но кой да внимава, брат? Кю! Ще ми обясниш ли? Бягай, бе! Боли! Виждате не. как нападаме. 6-4 сме и тук няма много Обаче някой нам... Аз добри изпълнения. Не, ще ги правим, брат, само да се движим с чогът. собака. Ела тук. Не, ела. Тук е тимфайта, брат. Ти нищо ги ми не направи. А той е рекова. Ай, бягай. Той кричи какво запомня според тебе. Гле. Вземам торнел, брат. Цели. Ми как? Това ме последни найтем едно банши, като изпляскаш си до там. Или ми сажа. За ти кулдаун. Не. Оле, майко. Хубаве! Боливер с майте ги взимал. Това Кю ми е през една... Кюто ми е през една секунда. Еми как си? Имаш ли телепорт? Нямам. Да се Кюто ми е телепортиш на през някой 2 милион. Кюто ми е през 2,2 секунди и би 800 демидж. Оха! То офис. Аз бутам, брат. Няма да се шегувам аз. Буте, брат. Тия шеговитости. Дами и господа, ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за моя канал и очаквайте много нови епизоди. Аз бях Вичо, с мен беше Стефчо. До нови срещи. Чао, чао. Айде!